Добро утро! По програма Христо Ботев на Българското национално радио започва безплатният предизборен диспут на тема младежките политики като решение на демографските и икономическите проблеми на България. Можете да гледате диспута и на bnr.bg/ Аз избирам. Пред микрофона е Мартина Кръстева, редактор на предаването е Светла Тодорова. Звукорежисьори Руслан Беров и Вили Гълъбов, а отговорни инженери Михаил Михайлов и Константин Райдовски. Музиката в паузите между двете части на диспута избира Албена Велеба. Предварителна заявка за участие са дали 13 представители на партии, коалиции и инициативни комитети, разделени в две групи от по 7 и 6 участника. Диспутът се провежда в две части с времетраене както следва. Първа част от 8:05 до 8:50 и втора част от 9:10 до 9:57. В първа част на диспута ще участват Никола Вапцаров от политическа партия Изправи се България. Добър ден! Владимир Трифонов, коалиция от партии между Обединена социал-демокрация и Политическо движение социал-демократи под наслов Справедлива България. Здравейте! Здравейте! Третият участник Петър Клисаров от политическа партия Пряка демокрация. Здравейте и добро утро! Добро утро! Атанас Панчев, политическа партия Русофили за възраждане на Отечеството. Добро утро! Добро утро! Станислав Косаков, коалиция за теб България. Здравейте! Здравейте! Мария Колева, политическа партия Правото. Здравейте! И Даян Николов от политическа партия Възраждане. Здравейте и добро утро! Здравейте, добро утро! Съгласно подписаното споразумение между Българското национално радио и политическите партии и коалиции, диспутите протичат под формата на отговори от страна на участниците на задавани от водещия въпроси. Всеки от участниците днес има на разположение 6 минути за отговори. Спрямо регламента за провеждане на безплатен предизборен диспут, всеки участник има възможност за встъпителни и заключителни изявления в диспута по реда на изтегления от ЦИК жребий. Участниците сами разпределят времето си за отговори в рамките на диспута, а в студиото има осигурени таймери и всеки от вас може да проследи колко време му остава. Да започнем с встъпителни думи в следния ред. Първи следва да говори Никола Вапцаров. Здравейте! Добро утро на вас и на вашите слушатели. Аз съм на Никола Вапцаров. Член съм на политическа партия Изправи се България с номер 17 в интегралната бюлетина. Юрист съм на 38 години и съм председател на Българската национална федерация по електронни спортове. Добре, благодаря ви. Встъпителни думи от Владимир Трифонов. Здравейте, казвам се Владимир Трифонов. Аз съм доктор по политология. Участвам в коалиция Справедлива България. И съм тук, за да изложа нашите виждания за това как да подобрим демографската и политика, както и политиката за работа с младеща. Петър Клисаров, политическа партия Пряка демокрация. Встъпителните думи ни изяждат от времето, което и без това е много малко, 6 минути. Пряка демокрация сама за себе си говори като името си. Това е което мога да кажа. Добре, благодаря ви, Атанас Панчев. Добро утро за всички слушатели на програма Христо Ботев. Казвам се Атанас Панчев, доктор съм по културно-историческо наследство, адвокат съм по професия, член съм на изпълнителното бюро на Русофили за възраждане на Отечеството, член съм и на гражданско обединение Свети Георги Софийски с председател професор Андрей Пантев. Участваме в изборите с бюлетина номер 29. Време, благодаря ви, Станислав Косаков. Добро утро на слушателите на програма Хоризонт. Представлявам политическа партия Коалиция за теб България. Завършил съм история, църковен менеджмент, съпредседател на едно гражданско движение, защита на гражданите и държавата. Встъпителни думи от единствената дама днес в първата част на диспута, Мария Колева от политическа партия Правото. Председател съм на партия Правото, която е съвсем нова партия и участваме от 21 година за първи път. Финансист съм и съм юрист, адвокат съм. Познаваме проблемите. Партията е учредена от потърпевши граждани, така че можем да управляваме и ако влезем в парламента, реално да направим неща, които ще бъдат полезни за започване поне на промените, които трябва да се осъществят в държавата, включително и за младеща.
А бюлетина 22. Водач на листи съм в 23-ти и 25-ти многомандателен избирателен район, град София. Добре, и Деян Николов от Възраждане. Виждам, че всички се представяха, затова само ще кажа, че съм икономист, оперативен директор на софтуерна компания. За Възраждане демографския проблем винаги е бил приоритет. Ние от години говорим, на практика България изчезва с поне 100 000 души на година, така че със сигурност справянето с този проблем трябва да бъде приоритет без значение кой е на власт и от коя политическа партия. Това трябва да бъде национална кауза. Добре, благодаря ви за тези встъпителни думи. Последният отговор беше и плавен преход към първия ми въпрос, а именно ангажиране, овластяване и развитие. Това са ключовите думи в настоящата национална стратегия за младежта за периода 2021-2030 година, приета от 46-то Народно събрание. Според вас, необходимо ли е цялостно преосмисляне на тази стратегия и нейното редактиране, така че тя да отговаря напълно на потребностите на младите хора и да допринесе за развитието на страната ни в контекста на европейското семейство, на глобалния свят, в който живеем? Да започнем от Никола Вапцаров. Благодаря. Според мен в случая трябва да добавим една дума и това е перспектива. Защото без перспектива всичките тези овластявания, ангажирания и така нататък губят смисъла си. Когато един млад човек вижда, че неговите действия могат да имат някакво отражение в обществото реално или кариерното му развитие може да бъде реализирано така, както той го вижда, то тогава той се ангажира и мотивира и се овластява. Но тези празни лозунги, които се фърлят на и в обществото, за да може да изпълним някаква програма по някаква инициатива на Европейския съюз или на група хора, които вече отдавна не са младежи, те просто губят смисъла, ако младите хора не искат да останат в България. И това е целта на нашата организация, да създадем перспектива на младите. Да дадем възможност, когато човек започне да учи медицина, да знае, че той може да се реализира като лекар в България с добро заплащане и да започне собственото си развитие, собственото си семейство и така нататък. По същия начин и за учителите, за фелчерите, за медицинските сестри. Най-важното нещо е човек да се чувства, че не само нали, да обича България, което трябва също да се, да се учи още от малки децата, но той да знае, че когато живее в тази държава, той може да живее достойно в нея. Добре, благодаря ви. Владимир Трифонов. Така, политиката за развитие на младежта трябва органически да бъде свързана с цялостна стратегия за развитие на страната. В това отношение ние предлагаме една политика за неоиндустриализация, за една модернизация на селското стопанство, един фундаментално нов подход към развитие на националната икономика, който би вписал младите хора и би им позволил те да се чувстват свързани с България и да реализират своите възможности тук. Именно за това смятам, че политиката за младежта трябва тясно да се обвърже с цялостна стратегическа визия за развитието на България. Добре. Господин Клисаров. Въпросът ви предполага, че сме запознати с рапорта, който цитирахте, тъй като не е обявен във въпросите от радиото. Аз не съм имал възможността да се запозная с него и да го коментирам, няма да е професионално. Подготвили сме се за демографската катастрофа, това, което беше зададено. И вървейки от общото към частото, бих искал да дам няколко данни, за да направим нашето изложение и какво ние предлагаме. През преброяването 2011 година сме били 7 милиона 365 хиляди души. В периода между двете преброявания 2001-2011 населението на страната намалява с 564 хиляди души. 175 хиляди от тях са емигрирали, другите са починали. Преброяването от 2021, което все още не е обявено официално, ще се обяви на 3 октомври, един ден след изборите, а не преди това, което е доста смущаващо, сме намалели с 844 хиляди души. Хората, които са напуснали страната, са 400 хиляди. Емиграцията е нараснала повече от 2 пъти за 10 години. Трябва да намесим и образованието и политиката в областта на образованието. С една дума тя е ужасяваща. Университетите на практика не работят, те прикриват младежката безработица. През 2022 година завършили средно образование са 46 000 ученици, а има 62 000 места в университетите за първокурсници. Тоест държавата ще осигури повече места
във висшите учебни заведения, отколкото са абитуриентите в България. При това в тази статистика не влизат частните университети и около 20 000 български студенти, които ще я учат в чужбина. Това е някакъв абсурд, какъвто със сигурност няма по света. Той представлява сигурен начин да не се отчита младежката безработица и да се осигури някакво каквото и да е занимание на младите. Какви са резултатите? Формално висше образование с много ниски стандарти, огромен отток на хора от България, около 40 000 души годишно, през последното десетилетие, голяма част от които са млади хора, все по-голяма липса на квалифицирани кадри във всяка област на стопанството и изобщо в държавата, все по-обедняваща интелектуална среда, да не говорим за смешните доходи, за мутренския менталитет на работодателите и новите работни места, които са главно за разносвачи на пици, охранители, доставчици и сезонни работници по Черно море. Е каква младеж искаме да имаме и как тези хора да са заети? И вместо да говорим за това по медиите денем и нощем, а не за COVID или колко е лош Путин, обществото да предявява най-категорични изисквания към цялата политическа пасмина, ръководила ни през последните 30 години, голяма част от които би трябвало да са в затвора, а не да ни се предлагат като поредните лица, които трябва да избираме. 2 минути и 40 секунди ви останаха. Вие решавате как да разпределяте своето време в рамките на диспута, напомням още веднъж. Ето, че някак естествено преминахме и към следващия въпрос. Господин Панчев, ако искате, можем да захванем част от предходния, свързан с стратегията, а може и да преминем към въпроса, свързан с демографската криза. Вие решете. Атанас Панчев от политическа партия Русофили за възраждане на Отечеството. Русофили за възраждане на Отечеството имат стратегия, която ще предложат в 48-то Народно събрание, която в много показатели не съвпада с стратегията, която е била гласувана в 46-то Народно събрание. Знаете, че в нашата политическа формация, в нашите листи има над 10 души професори, които дълги години са работили по темата за младежта. Водач на листата ни в Пловдив е професор Огнян Сапарев, който е бил 10 години ректор на Пловдивски университет. Професор Никола Аврейски е водач на листата ни в 24-ти избирателен район. Професор Каров, професор Бартанов, професор Авуски, нямам достатъчно време да ги изборя всичките. Всичките тези професори, доценти и научни работници се докосвали до проблемите на младежта, защото цели поколения са минавали през тях. Те знаят болката и страданието, знаят един вишист как завършва висше образование и после, понеже не може да си намери работа, почва работа като таксиметров шофьор или чистач или сезонен работник. Така че нашата стратегия ще бъде коренно различна от това, което е гласувано в 46-то Народно събрание. Ясно е на всички, че демографския проблем е свързан с икономическия проблем. Трябва да се осигури и голяма помощ за младите семейства. Тия семейства да могат да функционират, освен да имат достатъчно добре платена работа, те трябва да имат и жилища. В редица държави има вече такава практика, осигуряват им се средства. Мога да дам пример и с Унгария, дори и с Русия, където се помагат младите семейства, особено семейства, които са и двамата родители са вишисти. Тук искам да наблегна, нали, на това. Така че нашата стратегия се основава на ясни принципи и ясни правила. Добре. Благодаря ви. Господин Гусаков? За нашата партия проблемите младите хора са изключително важни, защото ние считаме, че младите хора са структуроопределящ фактор за постигането на един икономически растеж и едно по-динамично развитие на България. За съжаление, младежката политика не бе в фокуса на управляващите в продължение на 32 години. И тази политика, която се прилагаше до сега, тя е неефективна, безрезултатна. Показател за това е задълбочаването на демографската криза и има опасност тази демографска криза да прерасне в демографска катастрофа. Аз ще посоча няколко такива фрапиращи примери.
По данни на Националния статистически институт, през последните 5 години младежите на възраст от 14 до 29 години са намалели с 140 000, или това са 12,5%. От 1982 година България е в отрицателен естествен прираст. Раждат се 64 000 деца, умират 110 000. В последните две години, 20-21, 130-150 000 в резултат на коронавируса и лошата здравна система. Близо половината от младите хора не работят по своята специалност. Българските младежи са на предпоследно място по дигитална грамотност. Задълбочават се негативните тенденции, свързани с тютюнопушене, алкохолизъм. Също така над 300 000 наркомани има в България, при положение, че нямаше до 90-та година, бяха определени бройки. Мога да се посочат и много примери, но с едно изречение, ситуацията, в която се намираме, поставя страшно много млади хора в ситуация на социално изключване. От началото на прехода между 20 и 30 000 деца отпадаха от образованието. И в момента над 170 000 българи млади нито учат, нито работят. По този показател ние сме отново на последно място. Така че крайният извод е, тази ситуация води до това, че управляващите не чуват проблемите на младите хора, още по-малко ги включват да се участват в решаването на тези проблеми. Крайният резултат е апатия, безразличие, дезинтересиране на младите хора от демократичните, от всички обществено-политически процеси, и това ще проличи в тези избори, тъй като най-малко отиват да гласуват млади хора. Добре, очертахме някои от проблемите, виждам. Надявам се да можете да дадете и конкретни предложения, с които да се справим с тези проблеми. Не само да ги очертаваме. Госпожа Мария Колева. Ние от Политическа партия Правото смятаме, че младежта е бъдещето на всяка една държава. Ние последно време виждаме, че в политиките всички, които влизат в парламент, и те обещанията са предизборно, са насочени за социалната сфера в областта за компенсация. Но за младежта някой да сте чули толкова активно да говори какво предлагат. Много проблеми имат, като се започне от началното образование, в трудовото възпитание, в културно-масовите, в ценностите, в много неща изостава в политиките и предприемане на някакви решения. Тази младеж да се възпита в някакъв дух, какъвто беше и преди това. Колкото да не харесват комунистическият режим преди това, в тази област ние, нашите деца бяха с много добро обучение, много добро възпитание, дори трудови навици, както се казва, което е много важно. Спорта също е много важно за младежта да се развиват в тази област, не да ходят на фитнес, някакви анеболи да приемат и след това да правят мускули само, нали, да стават мутри. Затова ние от Политическа партия Правото имаме, като се започне от училището, програма на децата, примерно, да се върне това за трудовите навици, да се върне, примерно, трудовите часове по трудово обучение. Защо? Не. Да се върнат бригадите. В момента през лятото децата няма какво да правят и се чудат какви глупости да ходят на дискотеки, да пият, да употребяват райски газове, нали, с което уврежда здравето им. Защо да не се правят бригади? Там ще бъде много по-весело, много по-забавно, защото ще има една организация учители, които ще ги пазят, нали, което най-малкото ще бъде, има някаква дисциплина. Спорта. Ние имаме прекрасни спортисти, таланти, но в днешно време, ти в 21 век, да караш добрия спортист, за да отива да спортува, който има данни да представлява държавата за в бъдеще, да го караш да си плаща да спортува, това е безумие в 21 век. Познавам много таланти, които са и в леката атлетика, във всякакви спортове. Те, за да ходят да спортуват и да допринесат, да станат добри спортисти на България, трябва да си плащат. Семействата, ако нямат пари, това дете остава. Просто остава. Неговият талант се погубва, това, което той иска да направи. Така че ние имаме и в тази област безплатни за такива деца да се търсят. Да, нали, все пак България беше така доста време, както е в гимнастиката и много спортове. Ние също предлагаме, примерно, да има културно-масовите дейности. Ние участвахме сега. Какви културно-масови дейности има? Абсолютно никакви. Ние имаме много сериозна програма в тази област,
като се говори за училищата. Какво става промяната сега за образованието? Става смяната от 11-ти клас да се създадат до 12-ти клас да учат. По-рано имаше икономически техникуми. Тези професионални техникуми са много важни. Аз самата средното ми образование е икономически техникум. Искам да ви кажа, че знанията ми като счетоводството са много повече от средното образование, отколкото първото висше образование финанси. Така че трябва да се върнат и тези училища. Те какво правят? Само промяната. Нищо друго обаче, което да е качествено. За хората вече в по-голямата възраст, след като завършат образованието си. Ние предлагаме, много хора напускат. Няма къде да се реализират в страната, завършват образованието, нямат работа. Затова ние предлагаме на хората, които в момента, примерно, да се направи един анализ в различните райони, първо от каква нужда имат, какви специалисти и тези хора, дали лекари, дали икономисти, да бъдат обучени безплатно, да им бъдат подсигурени квартири, за да могат да завършат образованието си, тези, които нямат финансови възможности. След това тези хора да се върнат по места, там да работят, да се финансират, младите семейства да се финансират, за да могат безликвени кредити, примерно, за да си закупят жилище. Ако трябва да им се подсигури и служебно жилище, примерно, нали, за да може да започнат работа там, за което са необходими, дали за лекари, дали за икономисти или други специалности. Предлагаме за бизнеса. Предлагаме, примерно, младите семейства да им се дадат, ако започне някакъв бизнес, безлихвен кредит и печалбата 3 години да не се облага, като тази печалба се реинвестира в производството или там за каквато и да е дейност. Минута предлагаме... и половина имате. Много неща имаме, сериозна програма, която ние предлагаме. Реално е установена, нали, за... Така от практиката сме видяли какви са реалните проблеми, но не мога в 2 секунди, както се казва, да ги кажем. Така че ние имаме сериозна програма в тази област и ако влеземе в парламента, ние веднага ще започнем да я реализираме. Добре, Деян Николов, политическа партия Възраждане. По отношение на стратегията и като цяло, ако говорим за препоръките, които идват от Европа, тук трябва да се каже, че може би не трябва толкова много да слушаме какво те ни казват, защото обикновено те са насочени в посока ранно сексуално образование, джендър идеологии, до голяма степен разглеждане на детето като самостоятелна отделна единица от семейството. Нещо, което ние от Възраждане изобщо не подкрепяме. През годините имаше не един и два протеста. Ние сме така в контакт с родителски организации и общо взето въпросът е доста спорен. Ние смятаме, че детето трябва да бъде част от семейството и всички политики на държавата трябва да бъдат насочени към семейството като най-малката градивна единица на обществото. В Западна Европа, за съжаление, това, което наблюдаваме, е малко по-различно, където държавата по-скоро се опитва да придобие контрол върху детето и в много чести ситуации се оказва, че детето и родителите някакси са поставени така в едни срещу други от държавата, което за нас не е правилната посока на концептуално ниво. Сега по отношение на демографския проблем, тук първо трябва да решим проблема с раждаемостта. В България се раждат в момента около 60 000 деца, което е крайно недостатъчно и първото нещо, което от Възраждане предлагаме и от години говорим за това нещо, е да се реши проблема на всички тези около 200 000 двойки, които имат репродуктивни проблеми. А нямаше ли политики до сега в тази посока? Имаше политики. Въпросът е, че някакси леко са леко частични, защото числата все още са същите. Тоест, тук трябва да има ударна кампания, която да се опита в рамките на една, две или три години да реши цялостно проблема. Защото тук говорим за 200 000 двойки. Процеса на решаване на техните проблеми в момента се движи изключително бавно, което значи, че част от тях ще изпуснат изобщо възможността да се възползват от, да кажем, асистирана репродукция или нещо подобно. Затова държавата трябва да отдели почти на куп всички необходими средства. Това е възможно в бюджета, така че да могат всички в рамките на, както казах, една, две, три години да имат своето детенце. По-късно ще поговоря и за други мерки. Сред основните причини, поради които наблюдаваме засилена емиграция днес, по-високото заплащане на труда и по-голямата възможност за реализация навън. С
според младежите. В България цената на труда на час е една от най-ниските в Европа, според проучванията. Как може да се промени тази тенденция, според вас? Как да накараме младите хора, които завършват в чужбина, да се връщат у нас? Имаше някои политики в рамките на последното Народно събрание, имаше предложения, свързани с това. Как можем да спрем това така наречено изтичане на мозъци, както го наричаме? Господин Бабцаров. Да, аз бих искал само да се върна за секунда до втория ви въпрос, който беше свързан с демографската криза. Искам да кажа, че ние от Изправи се България, едно от нещата, които успяхме да направим по време на кратките парламенти, в които взехме участие, е да направим втората година на майчинството, вързана с минималната работна заплата, което е едно увеличение от почти двойно от предишния 360 лева, които бяха. Така че ние имаме целенасочена политика към увеличаване на доходите на хората и към стимулиране на младите семейства, именно чрез такива помощи. Сега идеята ни е да дигнем и минималната работна заплата до 1260 лева, за да може тя да стигне до нивото на живот съгласно КНСБ, на стандартите на КНСБ. Да се върнем сега на изтичането на мозъците. Аз съм човек, който две от висшите си образования изкарал в чужбина и съм се върнал тук, но пък много мои приятели останаха в чужбина. Това е въпрос на вътрешно усещане и на вътрешно чувство. Значи България не е затвор и не може да караме хората на сила да остават тук или да си тръгват. Пак се връщам към първото, което казах. Перспектива е думата, която трябва да интересува всяка една младежка политика. Не може да накараш на сила човек да учи, не може да накараш човек на сила да работи, не може да накараш човек на сила да изкарва добри пари в някаква работа. В момента се наблюдава една остра липса на кадри в високо квалифицирани работни места, в скъпо плащащи западни фирми, тук в България. Не е въпроса дали те ще трябва да стават сезонни работници или да бягат в чужбина. Въпросът е тези всичките възможности, които тези деца имат, да бъдат комуникирани с тях още на ниво средно образование. Да има възможност те да се консултират с хора, които да им дадат насоки в живота, на къде да отидат, как да се развият. Но не трябва да избягваме тази задължителност, един вид всички подстрой да върват в една посока, защото това е най-отблъскващото за един млад човек. Моята лична виждане, нека хората да отидат на Запад, нека да учат там, няма никакъв проблем. Ако решат да се върнат тук, това е страхотно. Защото аз съм сигурен, че те винаги могат да допринесат нещо допълнително за нашата държава. А ние тук на място, това, което може да направим, е да налагаме правила и политики спрямо работодателите, които когато тези хора решат да се върнат, те да знаят, че техните работни места ще бъдат по същия начин уредени, както в Западна Европа. Това означава една стабилна данъчна политика, това означава медицинско осигуряване, говориме на всички нива, от детската многопрофилна болница, която все още чакаме да съществува, до това държавата 100% да гарантира, че всяко едно дете в България до 18 годишна възраст ще получи пълно финансиране за каквато и да било операция, животоспасяваща в чужбина. Това всичко сме го заложили в нашата програма. Но това, което не може да заложим в нашата програма, е това да караме на сила младите хора да правят нещо. Това е според мен контрапродуктивно. Добре. Владимир Трифонов от коалиция. Аз искам да се върна към темата за демографията, тъй като и така, сред някои от мерките, които ние предлагаме, ще изброя някои от тях. И така, първо, един от основните проблеми на младите хора, това е проблемът с жилището. И в това отношение ние предлагаме създаване на специален фонд, който да отпуска изгодни кредити за млади семейства за закупуване на жилища, предвиждащи данъчни облекчения. За едно дете 20% намаляване на цената, за две деца още 20%, при трето дете 15%. Ключов момент е, че с тази мярка се забранява продажбата на това жилище в срок от 20 или 25 години, за да няма злоупотреби. Друг ключов елемент, който ние предлагаме, това е намаляването на данъци за лекарства за деца, за литература, за всичко, което е необходимо за отглеждането на млади деца, на малки деца. Друг трети ключов момент е, че ние смятаме, че трябва, за да се реши демографския проблем, трябва да се направи така, че
България да стане едно привлекателно място за живот. Това може да стане само с едно цялостно преосмисляне на икономическа стратегия за развитие на нашата страна. Развитие на депресивни региони, отпускане на специални фондове за развитие на депресивните региони, една политика за обвързване на образованието, квалификациите, която получават младите хора с бъдещите си работни места. Т.е. едно синхронизиране между образованието, квалификациите и бизнесът. Това, което той предлага и което да може да даде на моите хора вече една гаранция, че след като те завършат своето образование, ще бъдат реализирани. По този начин ще имат сигурността да създават семейство и да отглеждат деца. Друг ключов момент в това отношение е и специална политика за към малцинства, като например към ромските групи, да се получи една възможност за една инвестиция в тяхното образование и интеграция в обществото, които да бъдат свързани и с тяхната професионална реализация. Този проблем може да се реши само чрез гарантиране на професионалната им реализация. Още един ключов момент е, че България трябва да промени фундаментално парадигмата на своето житие и да обнови технологичното ниво на своята индустрия. В това отношение специален акцент и върху селското стопанство, изграждане на едно модерно селско стопанство, което... Как би могла да го направи на фона на настоящата криза? Чрез разработване на стратегия с помощта на най-добри наши специалисти в тази сфера и с черпане с примери от най-добри световни образци. Специално мислене за това как да бъдат осигурени пазари и възможности за пласмент на продукцията, което ще задаваме. България има своите конкурентни предимства и възможности да реализира своето селско стопанство продукция, тъй като България е една чиста страна с възможности за биопроизводства, които биха били да намерят пазари дори в най-развити световни държави. Да, въпросът е вече в една ситуация, в която имаме криза и недостиг на ресурси. Как може да се гледа към модернизацията, когато ние не можем да осигурим така на практика един санитарен минимум от ресурси, от които имаме нужда, за да създаваме тази продукция, за която вие говорите? Ние нямаме избор. Или трябва да се обновим и да променим парадигмата на нашето развитие, или просто ще изчезнем като държава и като нация. Добре. Благодаря ви. 2 минути ви остават. Сега към господин Петър Клисаров от политическа партия Пряка демокрация. Какво предлагаме? Урбанизацията води до неизбежна криза в демографията. Никъде по света преселването на хора в градовете не води до увеличаване на броя на населението. В града хората живеят в стеснени условия, имат малки апартаменти, отглеждането на деца изисква далеч повече грижи за безопасност, за прекарването на свободното време, за възпитанието и образованието, поради което семействата обикновено имат едно, рядко по 2 деца. За преодоляване на подобни кризи не действат нито по-продължителните майчински отпуски, нито по-високите социални мерки, които апропо у нас са крайно недостатъчни и смешни и по никакъв начин не покриват разходите за отглеждането на децата. Единственият изход, който ние виждаме, е възкресяването на селата, където не би трябвало да имаме проблем с отглеждане на 3 и 4 деца. Основният ни план е да впрегнем цялата мощ на държавата за прекратяване процеса на отмиране на селата и започване на процес по постепенното им възкресяване. В платформата ни е развит детайлен план за възстановяване на 70 мъртви села през първия 4-годишен евентуален наш управленчески мандат, привличайки в тях средно по 500 души, изграждайки съвременни селско-стопански комплекси. За да наречем едно село възстановено, ние предвиждаме следните дейности. Цялостно обновяване на жилищния фонд чрез построяване на нови фамилни къщи с дворове. Къщите се предоставят на новодошлите семейства срещу нисък наем, не надвишаващ 10% от работната заплата на един човек, работещ в местното предприятие, и ще се предават в собственост след 20 години работа. Изграждане на модерни селища, селищна инфраструктура, изграждане на модерни селскостопански предприятия, ферми за животни, птици, консервени фабрики, мандри и други. Изграждане на социална инфраструктура, училища, детски градини, във всяко село безплатно предоставени напълно оборудвани лекарски кабинети 30 на секунди имате. Общо практикуващи лекари и медицински сестри. По наша преценка едно такова село ще струва между 50 и 60 милиона и възвръщаемостта е между 8 и 10 години. Само при тези обстоятелства ние смятаме, че е възможно разширяването и възпроизводството на населението.
появата на многолюдни семейства и перспективи за човешкия потенциал в България. Ако смятате, че това, което чухте от нас, би могло да бъде направено, гласувайте с бюлетина номер 7 за пряка демокрация. Благодаря ви. Добре, за съжаление, времето ви изтече, не ми остана възможност да ви попитам как бихме могли да накараме градските хора и вишистите да останат в селскостопанските комплекси, за които за които говорите. Отделете ми време от вашите минути и ще ви отговоря. С удоволствие бих, но няма как, защото ще свърши изобщо времето на нашия диспут, за съжаление. Господин Атанас Панчев, за демографската криза. В нашата програма е залегнал решаване на демографските проблеми като основен приоритет на България. Знаеме, че това е един от най-важните проблеми, защото при положение, че населението много намалява, България в един даден момент ще се свие, оттам ще пострадат абсолютно всички сектори. За икономиката трябва много сериозно да се намеси в младежките политики. А как може икономиката да се намеси? Ако си спомняте, преди години всяко едно производствено предприятие даваше заявка към висшите учебни заведения, колко специалиста чака и след колко години ги чака. Това е практика в много развити европейски страни, дори и в Китай, и в въобще по целия свят. Така че един висшист, когато учи, той знае къде ще работи, в кое предприятие, какви средства ще получава. Т.е. той вече си планира живота, а не завършва висше образование и понеже няма какво да работи, отива в някой свинекомплекс или да кажем става таксиметров шофьор и парите никога не му стигат и той си вика, понеже не ми стигат парите, няма да правя деца, ще направя едно дете, примерно. Ами какво, ако той не иска да работи в даденото предприятие, което има нужда от него, това не е ли ограничение на неговата Не е ограничение, той просто има едно място, което е сигурно и което той знае, че това место там го чакат. Завършва инженер, работи като инженер, а не да ходи да му търсим работа в селското стопанство или в чистотата, примерно. Или той по този начин се принуждава и отива. Аз познавам вишисти, които работят водопроводчици на Запад, което според мен е за един човек, който 5 години е учил висше образование, това е подигравка. Значи, икономиката трябва да движи нещата. Обикновено всички досега управляващи се оправдават. Няма пари за това, няма пари за това. Средства има много, фърлят се за най-различни глупости. Его ще ви дам пример сега в момента с газта, понеже това е актуална тема. В момента купуваме газ на цени през борсата на 1000 евро при положение, че може да сключим договор на 200. Нашата партия има сключен договор с един на Русия. Нашия председател Николай Малинов беше скоро на среща с Сергей Лавров. Он я казва, няма никакъв проблем. Идвате, подписваме договора, защо нито един не отиде да го направи това в България. Изгонихме на всичкото отгоре 70 руски дипломата и за малко да си скъсаме даже дипломатическите отношения. Същевременно, примерно, един Виктор Орбан в Унгария го направи, Вучич в Сърбия го направи, Ердоган в Турция го направи. Нашите политици нищо не направиха. Ще Сърбия и Турция не са в Европейския съюз. Дам Унгария, примерно, в Европейския съюз. Нищо не пречи това. Ще ви дам и друг пример. Китай инвестирал на Балканския полуостров 25 милиарда. 25 милиарда има инвестиции в България, няма една стотинка. Значи, има инвестиции в Гърция, има в Румъния. В Румъния построи модерни заводи, в Гърция даже пристанището в Солун управлява, построи магистрали в Сърбия. Ето, Гърция и Румъния, те са чинове на Европейския съюз, ако това, нали, е. Значи, всяка една държава трябва да води независима политика, независимо от това дали трябва да се съобразява с някакви дадености, понеже сме член на Европейския съюз, дайте сега да въведеме джендър обучение. Значи, русофили за възраждане на отечество са твърдо против това нещо. Така че гласувайте с бюлетина 29. Ние можем и ще решим всички проблеми, свързани с демографската криза. Добре, благодаря ви. Атанас Панчев от Русофили за възраждане на отечеството. Преминаваме към господин Косаков от Коалиция за теб България. На вашият въпрос аз бих започнал със следното. България продължава да бъде донор на интелектуален потенциал. Изтичат мозъци в продължение на тия 32 години в развитите западни държави и тази тенденция не е прекратена, макар че има връщане на някои хора. А как да я прекратим? В тази област ние предлагаме не такива голословни неща, каквито са записани в така наречената стратегия, която е приета от
Министерския съвет 2020-2030 година, която е бюрократична и която чиновниците не се интересуват от бъдещето, от младите хора и не се влагат средства. Ние предлагаме тези хора, които ще се върнат в България, първо да не бъдат облагани с данъци в продължение на 5 години. А тези, които създадат собствен бизнес, работни места в продължение на 10 години, нулев данък. В Унгария 30 000 евро дава Орбан за такива младежи, които се връщат от развитите западни държави. Ние какво правим? Ние теглиме в момента кредит от 4,5 милиарда, 2 милиарда и 800 милиона лева за оръжие, за американските самолети F-16, които са четвърто поколение, вече има пето и шесто поколение. Вместо да вложиме средства за развитието на младите хора. Как да вложим тези нашата средства? Позиция е категорична, че ако още в следващият парламент не бъдат предприети радикални мерки, има опасност България в следващите десетилетия да изпита много сериозни икономически и социални сътресения. Това, което колегите казаха, липса на кадри, липса на възможност, нали, за реализация и така нататък. И ако искаме да оцелееме като велика цивилизация, древна цивилизация, България не е на 1300, тя е на много хиляди години, ние трябва шокови мерки да предприемем. Какво предлагаме? Първо, унгарският модел. Стимулиране на раждането на деца. Грижа за младите родители. Тук ние предлагаме за първо дете 600 лева, за второ дете 1200, за трето 1800. Стимулиране особено на раждането на второ и трето дете. Орбан дава невероятно много средства. Ние не можем да дадем толкова, но поне половината може да дадем от това, което се дава в Унгария. Увеличаване на размера на еднократната помощ за всички деца от началната училищна степен на 400 лева, преди започването на учебната година. Увеличаване размера на майчинството през втората година до 120% над работната заплата. Сега тя е 710 лева. 20 секунди. Безплатни и онлайн учебници за всички деца от 1 до 12 клас. Безплатни лекарства за всички деца до 16 години. Намаляване с 50% на данъците на доходите от труд на младежите, които са до 29 години. Изтече време. Въвеждане на семейно подоходно облагане. Трябва да ви прекъсна тук, защото свърши вашето време. Само едно изречение. Ако приемате тези неща и желаете да ви управляват експерти и професионалисти, които са с много голям управленски опит на високи позиции, гласувайте с номер 13 за политическа партия Коалиция за теб България. Добре, госпожа Мария Колева, политическа партия Бравото. Аз ще забърна малко за демографската криза. В България се установи, че към 2021 година по принцип около 160 000 човека умират, а се раждат около 60 000. Това е сериозен отрицателен прираст. Раждаемост няма, което първото нещо, което трябва да се направи, много сериозно, сериозни стимули за раждане на деца, а тези, които примерно имат репродуктивни проблеми, се засегна. По принцип, аз лично познавам такива хора, лично съм участник с години. С тези мерки, които вие казахте, че са предприяти в България, това е сериозно ограничение. Това, което казва, че финансират до три пъти, това абсолютно не е така. Така че ние имаме сериозна програма, но не мога да я кажа в момента, във всяко едно отношение да се върне младите хора, да се стимулира раждаемостта, да се стимулират хората да се върнат по местата, откъдето са, за да възвърнат поминъка. Сериозни стимули, икономически, социални, във всяко едно отношение, за да могат да се върнат и да имат добро заплащане в държавата си, за да се чувстват добре. Политическа партия Правото 22 е, ако се гласува за нея, ние ще го реализираме това нещо, защото познаваме проблемите. Бюлетина 22, Правото. Така, остана ни много малко време и господин Деян Николов, политическа партия Възраждане, който може да завие всъщност в една друга тема, която предлагам така за него. Как могат да се стимулират младите хора да гласуват всъщност и да бъдат активни? Това е един въпрос, за който не ни стигна време да обсъдим. Ако искате, концентрирайте се върху демографската криза и върху решенията на проблемите, въпреки че ви очертахте така някои основни свои гледни точки. Сега, по отношение на демографската криза,
всичко, което беше изброено като финансови стимули, било то еднократни или под някаква друга форма към българските семейства, Възраждане подкрепяме мерки в тази посока. Това е със сигурност. Това би помогнало на проблема с раждаемостта. По отношение на предния въпрос, как да спрем да изтичат мозъци от България, със сигурност Възраждане не подкрепя да имаме директни ограничения, които да се опитват да връщат българите от чужбина. Има две основни неща, които трябва да се направят според нас. На първо място да започнем отново да възпитаваме децата си в любов към родината. И родолюбието. Така, последно време не е модерно и това трябва да стане от ранна детска възраст, защото изследванията сочат, че българите, които се връщат от чужбина обратно в България, по-голямата част от тях го правят заради носталгия към родината и въпреки, че ще намалят до някаква степен стандарта си на живот. Тоест, ако от малки ги възпитаме, тогава има по-голям шанс да успеем да ги задържим или да ги върнем обратно. Другия проблем е образованието. Реално повечето млади българи отиват в чужбина заради по-доброто образование и университети, като тук, за съжаление, да кажем, ние имаме само един университет, който е в топ 1000. Тоест, държавата трябва да финансира доста по-добре българското образование и някакси успешните и знаещи хора в българския бизнес и политика и в най-различни сфери трябва да бъдат стимулирани да отиват в университетите и да преподават. Това е модела на Запад, където там наистина е престижно да преподаваш в някои от най-големите университети и това повишава качеството им. Нещо подобно следва да се направи и тук, т.е. да бъдат подпомогнати, така стимулирани тези хора да влезнат в българските университети и да предадат опита на младите с цел изобщо те да не заминават в чужбина, да имаме образование, което тук може да бъде на световно ниво. Тогава до някаква степен ще успеем да пресечем този процес. По отношение на гражданските позиции на младите, аз скоро бях на дебати в Софийския университет. С учудване установих, че всъщност има младежки организации, които се интересуват от политика. Това, което те ми споделиха като проблеми, е, че държавата малко ги е изоставила. Един от големите проблеми, да кажем, е, че има Министерство на младежта и спорта, което е почти изцяло фокусирано върху спорта и почти изобщо не се занимава с младежките политики, организации, най-различни организации. Те организираха сега дебати. Трябва отново да ги възпитаваме на младите. Някъде в гимназиалния курс трябва да им се обясни защо е важно да бъдат граждански активни, защо е важно да се интересуват от политика, от това, което се случва в обществото и как това ще влияе в малко по-дългосрочен план на живота им. Това е, което пропускаме, т.е. тук има някакъв възпитателен елемент до голяма степен. Около 30 секунди заключителни думи от вас. Да, по отношение на заключителните думи, въпросът е наистина изключително комплексен. Не можем в няколко минути да обхванем, но трябва да се направи цялостен анализ. Аз се опитах да започна от раждането през детската градина, училището, до висшето образование. Кои са елементите, които по някакъв начин пречат на българските деца да се развиват в така по нормален начин и да останат тук в България? Естествено, ако хората, които ни слушат, са така смятат, че Възраждане е близко до тяхното усещане за решаване на проблема, могат да ни подкрепят с номер 14. Аз много благодаря на всички вас, че дойдохте днес и че станахте част от тази първа част на предизборните диспути. Никола Въпцаров от Политическа партия Изправи се България, Владимир Трифонов от Коалиция Справедлива България, Петър Клисаров от Политическа партия Пряка демокрация, Атанас Панчев от Политическа партия Русофили за възраждане на отечеството, Станислав Косаков от Коалиция за теб България, Мария Колева от Политическа партия Правото и Деян Николов от Политическа партия Възраждане. След новините по Българското национално радио в 9 часа продължаваме с втория част на днешния безплатен предизборен диспут.